Красотата на родопската багра и шевица най-добре проличава в така наречените ситни дарове, приготвени от сръчните ръце на момата. За стомановци е било много важно булката да е мурафетлийка и работна. Жените, притежаващи умения, са били на почит. Любовта на родопчанката към красотата и умението да я твори и пресъздава във везането на родопски търлъци. Обточването на мендили кърпи. Това е мъжка риза, извезена за младоженеца. Така, с много красива везба. Също така отпред има пунгя. Ето това, което е направено, се казва пунгя и в него се слага тютюна, огнивото и така. Това са чеврета. Тези чеврета са избродирани от младоженката за младоженеца. Когато отива да коси, когато отива на работа, когато се изпоти, да може да се забърсва. Това са кърпи, яшмаци ние му викаме. Те също са избродирани, също има кърпа с левчета. Така обичаше да казва баба. Това са мендили, родопските мендили. Те са изтъкани от лен. В Стоманово на Малтепе имаме една местност, където се е сеяло лен. И това са
такани ръчно много изкусни такачки. И това са месалите. Те са играели много важна роля в бита на родопчанина. С него са завивали нощвите. Нощвите, това означава тестото, което са омесили. В него са събирали пладнина. Когато някой отива в гората на работа, и те са много красиви. Погледнете колко цветни и хубави месали. Още мендили, красиви, смъкнали цвета на небето, на природата, когато е есен, когато е пролет, когато е зима. Това са така наречените повои. Ние ги наричаме кондаци. С тях са повивали бебетата. Погледнете колко са пъстри, колко хубаво изработени от жените в Стоманово. Помня света на детството си и то беше приказка. А тази приказка се свързваше с шарения съндък на баба. За мен този съндък беше истинска загадка и носеше таинство, което исках да разгадая. Провокираше в мен много неща. Обичах да го разглеждам. В него имаше толкова красиви неща, пъстри и прекрасни. Те ме караха да се чувствам щастлива. Опитвах се да запечатвам в паметта си всяко дребно нещо. Тези престилки, турби, чорапи, тирлици, чеврета, миндили, гердани, сърмено елече и кърпа с левчета. Така казваше баба. Те ме омагьосваха. Тези творения от ръцете на моята обичана баба носиха една енергия чиста и позитивна. Възпитаваха в мен чувства на преклонение. Да позволи баба да надникна в нейния свят, за мен беше гордост. Жените в нашето семейство си имаха свои неща, които никой не пристъпваше без разрешение. Шарения съндък. В него баба съхраняваше своето моминство, своите мечти, своите спомени от бащината си къща, после риски и търлъчки. Риски и търлъчки на първото си чедо. После писма и снимки на децата си. Документи, история за един човешки живот, достоен за подражание. Шарен съндък ме връща към свят, който им липсва със своята чистота, със своята стойност, със своята непреходна традиция. Червено веще видиш ли, ага го примнам, галиш ли? Галям, галям, как да не галям, колко но можеш, кривкай го. Сърмено коланче видиш ли, ага го стяга.
червени козори видиш ли? Ага ти тропкам галиш ли? Галям, галям, как да не галям, колко не можеш, тропкай ги. Браво! Багри от миналото те обгръщат и душата ти е във възторг. Една песен, една шивица родопска те карат да ликуваш и се потапиш в свят, който с вечността се мери. Отваря се шарен съндък и в него блесват от църма и гайтани везани родопски терлици. Обуваш ги. Обуваш ги и те връщат назад във времето. Повеждат те по кълдъръмен сокак, по каменни стълби, по зелена морава и те завеждат на Мегдан, където ръка в ръка, очи в очи, хоро се вие, пъстри и меки, прилични на цветя, докосват и галят земята, крака обути в родопски терлици. Понасят те горе в планината, където овчар излива с медните звуци на кавала своя копнеж полюбима. После те грабва песента на родопчанка, възпяваща красотата. Заставаш до люлка, която майка приспива своята рожба с песен и горисва. Болка, любов, радост и тъга, все с песен изразени. Песен родопска и не може да не си горд от това минало и от неговото послание. Сьоднал ми е матерзие, матерзие, абаджие. Талю крои, талю шие, мовине постан гевезие. Отдолу иде малка мома, бела рада. Талю иде, талю гледа, талю пита матерзие. Como bušieš, postančeka, gevezije. Laterzije odgovarja, tebe bušija, malka mome. Da sagistiš, da sakičiš, da sapoka dušmanite. Da sapoka dušmanite, ke mi vojne, ke mi tvojne. Престилка. Пак съм дете. В скута на мама глава полагам. В престилка на квадратчета зелени и червени потъвам. Ръце ме милват, очи сини като небето ме гледат с любов и радост. Поглеждам престилката, тя
е най-красивата. Носи цвета на природата и живота. Зелено и червено се редуват и преплитат. Квадратчета зелени и червени блестят в хармония и ме водят в света на познанието. Ръце ме милват и подкрепят, поглед син ме насърчава и се превръщам в светлинна багра, която в пространството се носи. Каша дами, вариш каша дами, вариш в студена вода. Каша дами, вариш в студена вода, тебе дае драчко, мене дае плачко. Браво! Родопа, велика и горда, спокойна и красива, издигнала своята вековна снага от буки и ели, омайваща с аромата на здравец и трева, всяваща в душата ми преклонение и възхита. Стоя пред теб, като в Божи храм, тръпна и немея, на колене в захлас, като за свето причастие, чувствайки се потомка на велики и достойни люде, живели из твоите красиви дебри, те бранили своята вяра, като балканджи Йово, разказват ми твоите руини, за подвизите на моите деди, за легендата на Орфей, за красивата Родопа. Няма друга планина, която да завладява душата като теб. Какво ли няма из твоите гори и поля, изпълнени с птичи песни и модър небосвод, с стръмни стрела и заоблени върхове, напомнящи развълнувано море, готово да разкаже за дълго търпеливите, гостоприемни и по-своему наивни родопчани, които обсебени от теб остават завинаги твои чеда, достойни, трудолюбиви и любвеобилни, възпяващите в песента си, която лети в космоса и разказва със своята кабагайда за звуците, сътворени в душата им, посветено на теб и твоето минало. Уважаеми дами и господа, заповядайте на нашата трапеза да опитате нашата традиционна кухня, приготвена от Анелия Юлиянова Иванова, Айтен Яшар Дерменджи, Анета Младенова Росинова, Атидже Рамаданова Мутишева, Емине Тевикова Карабула Клиева, Веселинка Росинова Сапунджиева,
Ифет Мехмедова Арденска, Валентина Иванова Арденска и Нуртен Дерменджиева. Заповядайте, всичко това е сътворено за вас. Да ви е вкусно!